101 услуги се предлагат по този начин. Въпросът е и хората да бъдат по-активни и да използват тези услуги, за което се изисква, разбира се, електронен подпис, както е по българското законодателство. Така че нека хората да бъдат насърчени и да използват тези услуги, защото нашия опит показва, че така гражданите все още са по-пасивни в използването на тези услуги. А ние в крайна сметка го правим, за да спестим идването на място, досега с администрацията, съответно да се избегне бюрокрацията. Знаете, че електронните услуги са и средство за борба с корупцията, защото когато човек се заяви по електронен път, вече няма достъп до конкретни служители и така нататък, става доста по-прозрачно всичко. Останалите услуги, които са до 139, които са общо, също ще се работи по тях, така че във времето да могат да бъдат и те предлагани. Но смятаме, че администрацията значително напредна през последните години в това направление.